До 3 милиона души в Сирия се готвят за предстоящото нападение от руските сили, които предчувстват победата, пише британският вестник Guardian. В петък руският флот извърши маневри в намиращото се наблизо Средиземно море. Други страни също заеха позиции. Турската армия изпрати брониран конвой навътре в територията на Сирия. В южната част на страната се мобилизираха подкрепени от Иран паравоенни формирования, а сирийската армия беше поставена в състояние на повишена готовност. Северната провинция Идлиб и околните райони са последният голям анклав, който все още не е под контрола на режима на Башар Асад след 7 години на гражданска война. Съединените щати обаче предупредиха, че една офанзива в Идлиб ще ескалира още повече сирийския граждански конфликт. Германия планира да вдигне разходите за отбрана до 1,3% от брутния вътрешен продукт до 2019 година. Това предвижда нов план за модернизация на Бундесвера, представен от министъра на отбраната Урсула фон дер Лайен. Той предвижда още военните разходи да достигнат и до 1,5% от брутния вътрешен продукт до 2024 година, посочва вестник Die Welt. Фон дер Лайен подчерта, че по-големия бюджет ще бъде разпределен между всички сфери на дейност на германската армия, но ще се обърне специално внимание на инвестирането във военно оборудване и дигитализация. Към сегашния момент Берлин харчи за отбрана само 1,24% от брутния вътрешен продукт, отбелязва изданието. Популярността на френския президент Емануел Макрон отбеляза забележителен спад от 10 пункта за един месец, пише вестник Либерасион, като цитира проучване на социологическият институт ИФОП. Само 31% от французите одобряват дейността на президента спрямо 41% миналия месец. Премиерът Едуар Филип е загубил 3%, достигайки до подкрепа от 35%. Това е най-ниското равнище на популярност на Емануел Макрон от встъпването му в длъжност през май миналата година. Той се представя дори по-лошо от предишния президент Франсуа Оланд, който имаше популярност от 32% на същият етап от своя мандат през септември 2013 година. Руското предприятие Енергомаш подписа с американската компания Orbital ATK договор, според който до 2021 година ще достави още 4 ракетни двигателя RD-181 за американски ракети носители тип Антарес, пише вестник Комерсант. За руската фирма това е шанс да натовари своите мощности, защото Съединените щати остават единствения пазар за двигатели от този клас, коментира вестникът. Ситуацията с доставките на ракетни двигатели на Енергомаш в Съединените щати според него е сред най-деликатните теми от руско-американското сътрудничество. Конгресът искаше от Пентагона да спре употребата на руски двигатели за американски ракети след анексирането на полуостров Крим и последвалите американски санкции срещу Руската федерация. Пентагонът обаче издейства анулиране на тези ограничения, защото според руски специалисти Съединените щати не могат да създадат собствени двигатели поне до 2025 година. Турският министър на външните работи Мевлют Чавушоглу съобщи, че Турция може да започне сондажи за въглеводороди в източно Средиземно море още през есента, пише Хюриет. Взехме нужните мерки, можем да започнем сондажи. Министерството на енергетиката извършва подготовка. Подобен сондаж може да има на есен, каза Чавушоглу. Освен това, той изрази надежда да проведе конструктивен разговор с специалния представител на Съединените щати за Сирия Джеймс Джефри по повод предстоящата офанзива на сирийските правителствени сили в провинция Идлиб.